напомня му за лайф. Ля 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 ля. Life is life. Ля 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 ля. Wabba-dabba Conchana. Ля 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 ля. Life is life. Ля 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 ля. Hi-ha! Hu-hu! И прибрал се при жената. Нимамул никокорус. Тя го млати по главата. Що не си завършил вуз? Или поне средно образование. Защо и трябва да учи по мен? Един кочан ли е проблем? Също така пищингязма. Кочана, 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 напомня му за лайф. Ля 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 ля. Life is кочана. Ля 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 ля. Wabba-dabba life. Ля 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 ля. Life is кочана. Ля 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 ля. Сега ще ви кажа за какво става въпрос. Ще замина в чужбина, много далече от тази страна, щот ми писна и от жената, и от тестеца. Майка му да е майката. Ще си хвана шапката и ще замина далече от този свят. Ще замина в чужбина, даже чак и в Хондурас, щото в миналата зима ми писна да ручам прас. Няма вечно аз да крадна, дотегна ми та жена, толкова тя да е досадна покрай нея и хлапетата. Кочана, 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 напомня му за лайф. Кочана, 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 напомня му за